devo olio e delle schicce. Mamma farma via di testa, tacca e tripata da i grame nogu i slacce vedi uspešna e pa ajde sa počnemo. Eto se ga farma tukave mi se pušta nešto pišu. Dobro na hvala. Evo je tuka farma, tako mi se pušta 2013. Ja sega to ti mena prvo to ple. Što je uma, kuzne, ovdje ništa sam pravil so pari. Evo je tuka bratučet mi nije napravi pravite. Pa mi je može nova si napravi. Ajde, evo tuka. Sega, koji je da ti prvim, sakate ova i rok. Prvno je, smislim, takava. Ajde, da probam prvno nova, smislim. Te tuka farmička, ve traktor ovdje imam, evo ovdje sliki od ovaj. Ajde, svi kada sukući, mako mu ovdje treba počekati, nego to uvrti, no. Tako, ono sad kukaše, kako se vrti, tako, kako tako na mjestu. Ne, onda tako vrti. Kako bila? Taka. Uj, start mi piše, dobro, gotovo. Oj, imame tuka, evo, čekaj, pokažem. Ene tuka ovdje dumu imame parjeve. Je, dobro. Siga, čudi me, vamo. Malko matno mi iskli da se gleda, ali nema veze. Dobro, ajde, odima, trčamo. Ne, kaj se trča? Už, tu baram na ovdje. A on ne se trčao igra. Dobro, ajde, opimo. Ne, ono mi ima kopanje. Ne trčamo, ne znam, ne trčamo. Uuu! Tako se gledamo, ko temnica, malo mi se gledamo. Ovdje je svitlo, tuka malo mi se gledamo, ko temnica, dobro. Evo, gledajte, dimi se. Vidim, tako se gleda matno na kamerata. No imamo se, ko večer je dobro. Isto je. Sega sakam da vidim... Ups, evo tu ka... Drugo si... Pa ono, zašto mi učer gledam? Na po... Au, bramči mi je tako prišta. Aj, zašto četiri praporiški? Ove, tako je gledam ja praporiški. Ajde, rampu odkupčem. Ne. Idi na praporiški. Aj, ova da se prodaju, zašto nisu četiri praporiški? Oni je traktor i ne... Eva, višu trr. Nisu pravo. Aj, ova će izbiti. Ne smiju da... Čekaj. Ne, kad još... Ne ve... Čekaj, už te ova praporiška treba da izbišimo. Tuka, sega i na praporiška. Tako, traktor će. Evo, čekaj. Evo, sad. Ne, ne mora i ovdje će pravime. Ona šo se tego isim. Da, smisleno ga se tego isim. Evo, ovdje ima da ga prodaj mini. Čekaj. I ovo, ne ovo, tako sam. I ovo da ga prodajem, zašto? Ne, ne treba i to. Evike, ti prodam site, zašto mi se ne... Dobro. Evo, tuka traktor će evo da ovo zapne. Ova. To tako. Sega drugovo traktor će se ovo da ovo zapne. Nazad vraće. Ova. I ovo da ovo zapne. Ona. Ajde. Trac, pohleka. E, tako. Evo je kopanjata pravim sega ćeš nijam, ajde. Uuu, bako vam sega može i vaka da nadime na C, znači se nadi vaka, a na... I ako će krapneš vaka, svi znali da kaj vaka puva za gledanje, kaj će... Evo kaka. Čekaj, ima, evo, kuška, i svojamo kuška, dobro. Prima presirao mene, mama, kravi se.
Возьми не бързо, чакай, а шок възме бързо. А да, че ми се появяше едно кона да кан. Не смисъл, че ми се така, че хеде, ако те нам бързо. Трябва пополейка, пополейка, и ще няма пополейка, пополейка. Така, не бързо. Малко му гувче, там ще ми дадат ти на хапа. Не е пръзо по колега. А не, овде ми се пълни бункера, но не може да се е, овде, е, то е житото. Що се пълни. Вака да направим. Еве тука. Ах, сега. Вака. Може да погледа вака. Ето ми да ставаме назад, ама нема. Нема нищо. Thank you.
Nakon da ga podazate, nam glas, oto mnogo, ne se slušamo, mnogo se brmići po banju. Sila, slušamo se. Мислам дека нема да биде дуга епизодава, че го жнијаме ова и че ќе го запреме видеото. Чима си мислам дека 5 или 4 епизоди од ова 19-та фарма, колко си мислам? Еу, ни се напомнете тука бункер, ако сакам да покажа, еме, онде е бункер. И се напомнете бункер. Ева го мојот трактор. Ева го нашиот си мислам. Оу, што напред? Леле, леле. Ама, леле, што направивме? Не, не. Еве така ги старавме од два и трактор преко лицата, мако ни се преврта, че е така. Не, зашто вака нешто ми почи? Не врта. Не работи. Не, не, не. Добро, работи се, ништо не било добро. Ја малко нешто. Не работиш ма. А, ајде, сега отиме да ги да го историме житото во приколицата. Оти ни се напълни бункера. Еве, тука ко мен е то. А, малко ми забавне житото. Ама нема вез. И не, не. Ето така. Еве, ни се пълни приколицата. Е, не, ако можам да покажам. Е, не, онде се пълни приколицата. Пълна со жито. Е, не, се пълни. Еве, кај шо се пълни. Ко се пълни проценти, добро. Е, не, онде кобањата. Малко не се гледа. Уште, тука чекай. Толку, а това... Сега треба да оставиме негде приколицата. Си мислам дека панака биде от остаена. Оти пак че ни притреба, нали? За банја, ако че се напълни бункера за банја. Ето си... Малко ми пана за добрата, не ма се... Тара, тръгни мама сега пак да жнијаме. Те оти. О, е, ја, леле, не сакај, че го отзапнав ова хедера от кобањата. Пак го знам, не можам да речам, отзапнав, ето, добро, отзапнав, го отзапнав хедера от кобањата, добро. Сега кајто, тима. Не е брзо да зараме. Си мисля, оу, прески! Леле, шо сме направили? Епа, че го жнијам, че го жнијам. Нема бре... Добро, че го жнијам. Че го жнијам, че го жнијам. Да, мора да се жни. Да, негде остане. Абе си, така. Ова сламата е не јам да е долу. Сега сламо, ова да бе.
poco sulla memoria. Gatto. Op, ops, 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 gatto. Ricoversi, gatto, mettiamo. Купим зажнение. Смисъл, ако не, да купим нов хедер. Отивай така малечок. Ебе така. Ебе сега, така малечок, да купим хедер и обте се има. Кобанино. Сега не да купим. Чакай, може кобанино да купим? Не може. Хедер. Кой хедер да го купим, смисъл? Не навати се за... Ove najduk. Da, ove najduk. Pa, si mislim da ga ove da go kupime, a starijov ove da go prodade. Čekaj, ako banje ne može se kupi, od je mnogo skapa, kažem. Evo go prodadov na header, od sega čudime da go zeme od novi od header. Покупихме. Да, додиме сега по патот. Додиме... Не ми да е това. Ще додиме, ще додиме. Малко му потрошихме парички тук. Но не ме. Ovdje, a, ono što je, izgleda za kupovanje Nivida. Ako sakam da je kupam Nivida, ama neću. Ovdje nimam pari da vam, smislim. Ups, kaj, gdje me... Ima i odande pat za vam da ga uzemim hedro, i odande i odande. Nije pa, odi malo. Pa ćeš to odi malo odande, ma... Сега така по-близки ние да го вземем хедър. Тук трябва се върти сега кабуро. Ето тук, пака се удълница има. И ене го нови от хедър. Пускате да не да не стъпваме от... Ебе тук... И поземаме новият хедър. Той е зелена, кубанява е цървена. Не е баш толкова голема арена. Арена. Ебе сега да го запнем по-полейка, по-полейка. Ете го, го запнахме, ете го. Опа, сега че вратим и че ме... Не знам какво, че не е ходен ден, че ми... Че ни гати, а да те не. А, да те. Така. Ах, сега. Упс, за малко че го трябваше човекам. Да, ето е рекорд, така че ни гати. Знам как че ни гати, едам тези, защото не е от... А, да те. Малко кривина е, но не бъде са. И навак има път, то не е гражисто, но не знам това, ако има скоро. Пак овде е кривина, малечка кривина. Сега малко... И след че нивати не дървам. Смисъл. За какво? Не, не, не мога. Да, и смисъл да качвати, ама не мога. Дървце. Сега, че имам по-голем хедер, що... Че можем по-чем да жлиям. А прески по-туцку ваканите. И по... Не знам.
Ama asıl bakayım. Ve te su mali još hedir koliko snižnijale malko masu vidi vidime ku. Da da kuštan tako ka i sila a težnije. Vidi su ovi pujiće momenti u kukunaj koji su onaj prensa. Vidi se pujiće mis. Ništa kao. Малко мен да оставих, няма не мога визе. Упс, ето видите, ми покажа извечни, който много бързо одехме. Ебе, все трябва да ще поболи. Я знаех така. Една ще така игра, ама не снимам видео, така игра. Тога ще не знаех да снимам видео и за това. Да, и само ко тира бързо, за телефон, ма ми покажи извичник, тега не смеям да тирам бързо и ми го запна хедер от това. От и не, от ме, от не трябва да тирам бързо. За да го жния, ще за да го болей. Не е бързо, не вижу и да оставам. Те се напълне. Бункерът, що да е, как? Си мислям, ако трипа да го запнем на хедър и да се запнем по назад, от и че ни вати на ректоров на хедър. Върти му, върти му, върти, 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 врам. И се напълне. Бункерът, сложито. А, гледате. Нали он де беше това, гледай вака, че му два теши и немаше да... Чуваме, немаше да има места. А вака има места. А на он де... Си сега е житото. Не, не може да дали е жито. Готово. Напълне, айде в риквер с малко риквер. Е така, сега, айде на лаки, да се тръгнем, да ще ни ги поменя. Е пълно да го ставим, не мога. Айде да го подели на бункера. Она, ух, не мога сега, ще забравя. Добре, ама не мога се. Така бъде. Една са. Е си. Тръгнуваме. Как го прави? Интересно. Ох. Още малко ме има влажнение. Не има много смисъл. Още малко малко. Още... Може още... Два... Още три рита. Още... Три пати опомини ми готово. Не, още четири. Три. Три тука. Или три, или четири. Не може още един или два. Два. Ага, да го дожмия, наистина много е дълго. Ами исках да на... Как сега? Мураше. Да, Риков или не. Риков или две или... Ето, изпадна две. Малко не съм удостана. Колко за она друго на хедерче, но шо от потадам. Колкото... Упс, ето, пак извичник ни покажа. Колко се напълни бункер, видите? Поля ли бункера, бе, колко? Кога се напълне най-наш пак те мога да запнуваме сега. По-назад. Колева. Айде, айде, айде. Сега пушто, че като да видим. Е,
non sta cosa hai la sera ti messo il tractor все още малко, че не се напълни по колицата и трябва ни спряме житото, но те на някой не сме, не сме на кой бъс. Хайде пак, още течи, още течи, ще течи, ще течи, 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 течи. Ах, като айде бликве, разврати месо нашия трактор. Ето там, опа, айде, сега се тръгнем по настрана. Ах, следва да запнем нашия хедер и да продължим пак съжнение. Айде, пушне, пушне. Можем ли вака да го кръним, ако сакаме и да го спустим или не? Да го не спрашвам. Нека вака спраши се. Гледаме да спущим го. Айде да дараме. Това не стане и готово, че завършиме тук и това. Само още ува да го дожниеме до она. И ако че го довършим... Не, се правим. Така, довършиме ува и да ги стириме житото во приколицата и после да отидем да ги стириме па тук, че застанем. И че вратим трактор, че застанем тук. Добро, айде, по-полека, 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 по-полека. Готово! Айде, не защо. Айде. Сега да ловим да ти... Или на къде е трактор? Да, назад. Айде. Трактор, че, айде да я... се напълни приколицата, сега още тут, още малко че не се напълни приколицата, трябва да изтриме на някое место. О, да, че не се напълни, че нема место. Аз си мислям да като. Чекай да видим. Ау, не, малко. Добро, не се напълни. Сега да се тръгнем. Да. Качим в кубанията. Е, не, защо трактора ще качим в кубанията? Е, да се дадем на канала. И, е, не съм в кубанията дома на тръганя. Не съм в гаража, не е дома. Запали в късите ще гледаш. В гаража, че не съм е. И че ги стоим житото и там че застане. Точно че ги стоим житото. Ага, ти не се да... Така ще твори към гаража да стане. Ум, да не ме там не спори, че не спори? Не. А, да, да. Сега, в кое гаража влава смисъл? Да, ова е добро. За хедера, или не. Добро, мора да дадам. Ако не, имаме друга гаража, една умна. Така, имаме още две гаражи. А в купно имаме три гаражи. Що ми се правя? Не знам. И тук, врайчам. Ще малко, нещо малко. Ех, доста. Няма да толкова. Така е примерно,
čekaj, į objektą tu pridarai, nu vakar, mazak, mazak, mazak. Ovdje vakar pridarai. Evo te vakar. Ups, mako, za, za, za. Mako, mi skriši, pa ne mogu. Evo kad ga je priberimo, onda je... Može i nova ako mi da kupim traktor, če da mi ti uva pogledamo. Vidite, vidim evo stena da se tamo. Ajde, te svi kad otvoram mapa da vidim kada je... I se otvoraš mapa da... Ето за слънце имаче... Сега додиме... Кай ни е най-близко? Си мислам дека ни е вамо най-близко. Е, ов, кишо. Гледате, е тук, ни е най-близко, за да ги стримжат. Е, там че бе. Айде, брум! Сега бързо четираме, не има толку... Бавно, но бързо мора. За да по-бързо пойме. Изгледа се, че ме по прекупган. И така, аз... Он да изтрувам... И тук да изтрувам... Оти... По-близко ние прекупган и лак сме. Е, след че се изкача, мамте... Малко... Малко... Че се... Изпокърши ме, ама... Това... Ева, видите... Занадолно... Седа, не знам дали че си скачи ондеки. Смислам дека че си скачи. Имам пробувано и ми се скачуваше. На... Айде, след мам, полека, полека. Айде, изкачу, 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 право. Много силен трактор имам, смислам. Айде, сега одим по полека. Тука. Тук има забране цяло. Легуваме внатре и отим онде. От дики. Не, има бус. И се изтрожи той, че ни да пари. Ева, понова кишта малко. Ева. Има жито, шо ще строят. Ева, те ни дава пари сега. И че купиме нов трактор. Си мислам да ката. Ушки, шопата. Сега да купиме нов трактор или багер. Не трактор. Ваков. Не можем. Ни ваков не можем, ни ваков. Па што да продаеме? Ау, прашката. Увай трактор да продаеме сега. Сме пари за... Некој по-ефтин има. Чекайте, видиме, може има некој по-ефтин надолу. Пробувам много скапи се. Ебе! Не овај, ама... Овај, не. Овај не може. Ево што идам, овај... Овај си мислам. Овај не. Епа овај, овај е убав трактор. Ете го купихме тракторот. Сега треба да нанесем проглизав и трактор дома. Айде, брм. Много сега бързо, че трябваме. Много, морам. Си изморих много сега. Или не? Добро, да има толкова ниво, да се изкачуеме. Така, че почне я швай. Или не, не, добро. Ти, кой игра? Е, сега готово, сега ако не падне ме на друго. Не, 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 пече, не, пече, айде, айде, можеш. Браво, айде, ушто, ушто. Искачи, искачи, браво, айде. Ушто малко, ушто малко, на земня, на земня, не си янкаме. Ето, браво. Изкачих не отваю на планина. Айде, изкачуваме, изкачуваме.
siga, na vaki sjeli smo vaka prajme i evo tko, ne da spušta me, ne, ne, jako da ve, kaj po, le, le, ko zna kaj odi me nije, vrti me krugo, ne, ne, treba vam, dobi me vaka, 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 так, один еще. Треба да вратим се при колица, може така. Не. О, ти че вратим, не мога да вратим. Леле, шпупка. Ай, он им пораща да вратим, ако може. Znači ovako pravimo, ovako, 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 i se ovako pojeli. Ovako, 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 ne, i ovako, tri. Pa, ne mora tako. Не мора да я вратим така, че вака да пърна да коеме колко да се мачи. Е, вака с трактора. И ми тикна вака да вака, айде, айде. Вака да свъртим някако. Ако може. Е, вака, айде. Айде. Ми тикна вака да направим. Е, да изправим, айде да изправим, изправим. Ех, о, добро, а, мисне. Е, трактор да го... и това беше го купих, не, мапа не ни трябва вече, добро. Е, така, готов, сега, може. Упс! Добро, ми се плаща, че... Много як трактор. Уй, гай одим. Сега, овде че врата ми. Овде лаха, мама. Това ми гаража, има пълно гаражи. Четири сме са муки. И девчонки, това беше за ова видео на нашето.